Номер 19 Пето. Номер 9 Луис Едуардо, бразилеца, който не ще направи официалния си дебют за тима на Монтана. Номер 10 е капитана на домакин. Преди този корнер обаче да бъде изпълнен, ще видим третата смяна в тима на Монтана. Чепилов напуска играта. На негово място Христо Банчев. Пето. Тощо влезлия Банчев сега потръгва по дясното крило. ...80 минути от началото на двубоя. Публиката изригна, защото малко дълго дойде това подаване за Янкович. Валмир пада, няма нарушение срещу него. Да видим какво ще измислят домакините. Банчев владее топката. Продължава Банчев, разтегля наляво. До топката не успя, но пък притесни футболистите на очаква следващия домакински матч на Монтана. В петия кръг Монтана е домакин на Славия. Славия на Велислав Вуцов, която започна по трагичен начин на новото първенство. Сега Мирослав Иваров. Най-вероятно ще е така. Много футболисти в наказателното поле. Мирослав Иваров, ниско центриране. Костадин Марков, дали не игра с ръка? Разбъркване! Там е невероятен късмет за отборячите. Да видим сега на повторението. Да, определено Марков игра с ръка в тази ситуация. И домакините на спорът с главния арбитър Георги Орданов. Защо не е дал дуспа в тази ситуация? Това обаче беше решението на рефера от Габрово. Монтана и Миньор завършиха. Ето момента на смяната. В състава на Монтана бе извършена трета последна смяна. В игра вече е номер 18 Христо Банчев, който замени. Опит за подаване към Диего, който абсолютно логична завръзка. По-малко от 5 минути, 3-0 за Литекс. Резултат получен през първото полувреме. И след това в Торино срещу Италия. Мачове, които окончателно ще дадат отговорен отбор. Естествено, спортната телевизия на България ще направи всичко възможно в тези дни да ви държи близо до националите. В техните към Чипилов, Венков успя да изчисти. Получи се рикошет, но настоятелният Венков след това успява да овладее топката.